Ако я срещнете лятото на плажа, тя би ви казала: ой, тук много пиче. Ако я видите в копирния център, ще я чуете да казва: отпечатай, че ми пичнае си копия. Бурни аплодисменти за сервитьорката с прекрасния български език. Здравейче, какво правиче, карче ли играйче? Моля, какви карти? Нищо, опитвам се да разчупа обстановката малко. Додах за интервюто за работа. Добре, здравейте. Заповядайте. Седнете. Мерси. Ама, може ли да ви помоля да си говорим на че? Как да си говорим на чи? Как на чи, не на вие? Нали се сещаш, не разбираш ли, човек? А в смисъл на ти? Да. Ами добре, нека говорим на ти. Щом ще говорим на ти, носиш ли сиви? Не, човек. Как ще нося сиви, бе? С розовите дрехи съм. Не виждаш ли? Да, виждам. Рози? Виждам. Не, аз имах предвид CV, дали носите, автобиография. Както и да е. Нали говорим на ти. Кажи ми, къде е била първата ти работа? До пето. Извинявай, аз не можах да разбера. До пето, бе. До пето районно. Работих в един магазин. До пето районно. Да, и? Нищо, вълниха, ма. Защо те вълниха? Защото... Де знам, аз не знам, бе, човек. Защото като бях на касата там и виках на клиенти, че минече при мене. И шефа ма чу, ма вълни. Много тъжна история. Айде, ще ме разплачеш. Друго можеш ли? Кажи ми сега. Че мога, естествено. И какво е то? И ми мога правя пици. Пици. Чудесно. Кажи ми как правиш пици. Как? Пикая и готово. Как така пикаеш? Върху пицата ли пикаеш? Къде върху пицата, бе? Пикая просто пицата да не ядеш сурова. А, печеш я? Да, бе, Пека човек. я. Нали аз не ти разправя, бе? Човек, че български не разбираш ли, бе? Все трябва да ти се обясня. Да. Нищо, по два пъти ще повтарям, няма да се притесняваш. Да, проблема е явно наистина изцяло в мен. Нищо. Аз не разбирам добре, явно. Да продължим нататък. Да. А понеже трябва да знам повече за теб, кажи ми от какво се страхуваш. Честно ли? Честно. От руси. От руси хора? Не, бе, човек. Страх ме да не се върна от руси. А, значи ти си от Русе. Знам, че и ми личи, ама да. Да, наистина изобщо не ти личи. Ей! Виж, твоя български ми е малко труден. Ако искаш работата, ще трябва да се постараеш. Добре, човек, хаджи. Не може ли просто да ме вземеш за сервичорка? За какво те взема? Сервичорка! И как за чорка? Чорка, за какво чорка? Какво е това чорка? Оле, човек, нали аз ти го казвам? Сервичорка! За сервичорка! Сервитьорка! Чорка, да. Нали аз ти го казвам? Не може за сервитьорка, тези позиции вече са заети отдавна. Екипа е набран. Има обаче опция, едно нещо, място свободно. Ако искаш... Искам, разбира се, кажи. За чорка се разбрахме, няма място. Да разбрахме. Има място за зьорка. И че супер, за фризьорка ли? Не за фризьорка, за стриптизьорка. Айде, честито. Добре на си. Що?